Здравейте на всички! Аз съм Мона и това ще е едно малко по-различно видео. Едно видео, което няма да е толкова позитивно, няма да е толкова усмихнато. Нямам определен сценарий, не знам точно какво ще се получи изобщо от това видео. И дори не знам дали съм сигурна, че искам публично да казвам това, което ще кажа в момента. Но всъщност, като се замисля, искам да го кажа, защото смятам, че всеки човек в България има правото на глас, има правото на своето мнение. И смятам, че тази тема е тема, по която трябва да се говори, и то трябва да се говори много. Първо малко с предистория, преди да ви кажа за какво ще говоря всъщност. Днес дали ми започна много, много добре, много прекрасно и много позитивно. Вече съм бременна в 39-та седмица. Гледай какъв корем имам. Огромен. И тъй като бременността ми е напреднала, ходи на прегледи през 2 дни. Днес сутринта бяхме на преглед. Бебето расте ужасно много. Но за съжаление не слиза там, където трябва да слезне, за да излезе. И си се е настанило комфортно и удобно в корема ми, така че очакваме да се появи, но най-вероятно ще си постои още малко в мен. Много се вълнувам вече, мисля го всеки ден, всяки час, всяка минута и съм решила да раждам естествено. До сега мисля, че не съм го споделяла, може би съм го споделила в Инстаграм, но не знам дали някой го интересува, не знам дали това е нещо, което трябва да се споделя, но така или иначе през цялото време споделям неща, които може би други хора не биха споделили. Аз реших да раждам естествено, защото смятам, че ще е по-добре за мен и за бебето. Смятам, че съм млада, права и здрава и мисля, че ще се справя. Надявам се, нищо не се знае. Всичко ще се реши в деня, в който тръгна да се ражда бебето. Така, след като се прибрах от доктора сутринта, попаднах на репортаж на Нова телевизия, в който се говореше за секциото. В него се спомена това, че всяка втора жена, това всъщност от снощи течеше рекламата, която беше, нали, с гръмкото заглавие «Всяка втора жена в България ражда секцио. Защо?». И много исках да го изгледам, просто защото в момента съм... Просто защото в момента съм на такъв етап от живота си, в който изключително много се вълнувам от раждането. И тъй като бях направила преди един месец видео, в което питам какво мислите за раждането, естествено или секцио, какво да избера, бях нападната от стотици жени, които ми казаха как може, какво е това избиране, секцио, разбира се, че естествено, това е най-хубавото нещо за детето, за теб. Аз приемам всичко, в смисъл приемам градивна критика, приемам коментари на жени, които са раждали, но не мисля, че има нужда от тези нападки и не мисля, че някой някъде може да ти каже как е по-добре за тебе да родиш, когато ти го усещаш, че искаш да родиш по такъв начин или по други начин. Все тая. Репортажа премина чудесно. Разказаха си историята, в която казаха, че не може такова нещо 45% от българките да раждат секцио, а в частните болници да се ражда почти 100% секцио. И секцио, защо операция, какво е това, какви са тия планирания на раждане. Наистина ли това ви е проблема? В смисъл, наистина ли в България в момента това, че са се родили 60 000 деца през 2018, от които 30 000 са родени секцио, това ви е проблема, така ли? Значи в момента
честно ви казвам, карате една бременна жена в деветия месец да изпадне в нервна криза. Защото знаете ли какво? Знаете ли какъв е проблема реално в България? И той далеч не е това, че жените раждат секцио. А знаете ли какъв е проблема? Проблема е първо, че ние сме една от държавите с най-ниска раждаемост в целия свят. Ние до, не знам, може би 50 години ще изчезнем като нация. Знаете ли какъв ни е вторият проблем? Вторият проблем ни е, че в България има стотици хиляди. Не стотици. Не хиляди, а стотици хиляди двойки, които се опитват всяка година да забременеят. Които имат изключително гадни и тежки репродуктивни проблеми с години. Не с месеци, с години се опитват да забременеят. И те просто са някъде сред нас и се опитват. Знаете ли какъв друг проблем има? Че всяка млада жена предпочита да не ражда. Защото аз като 26 годишно момиче, което живее в България, все тая дали съм някаква личност, която познават хората, все тая дали каквото и да се занимаваш. Аз съм 9 месец и ви казвам, че в България явно е адски трудно да отгледаш дете. Едно момиче на 26 години предпочита в пъти да създаде кариера, да успее, да има пари, да има сигурност много преди да има деца, което в България е почти невъзможно. За младите хора не може да има 100% сигурност и ти да се чувстваш убеден, че можеш на тези години да изкарваш толкова пари, че да гледаш себе си, да гледаш себе си и да гледаш дете. И в такъв един момент и в такъв един период в България, в който имаме толкова сериозни проблеми с цялото това нещо и цялата тази тема за раждаемостта и децата, ние правиме проблем от това, че жените раждат секцио. Стига. В смисъл, това са 30 000, да кажем, жени тази година, миналата година, които са решили да родят с операция. Някои от тях не са решили, някои поспешно са приети с секцио, други пък по здравословни и медицински причини също са установени, че е по-добре да родят секцио, отколкото естествено. Но, факт, има и жени, които си планират секциото и си раждат така просто, защото имат някакъв страх от естественото раждане. На кой му пука? Нали тази жена е млада, интелигентна българка, която е решила да си остане в България, да създаде семейство тук и да роди тук в България българско дете. И ние правим проблем, че тя ще роди секцио, не естествено. Ево, това е супер! Така подкрепяме ние българските млади семейства, така подкрепяме българските млади жени да създават деца. Когато ги стресираме и когато им казваме колко е лошо, че те са родили секцио и как това е абсолютно не окей. Извинявайте, че се задъхвам, просто ми е много емоционално и освен това в 9 месец ми е трудно да дишам, защото бебето е толкова голямо и се качило вече не знам насякъде по мене и се задъхвам дори като говоря. Но хора, това е абсолютно неадекватно. Цял ден се чудя дали да направя това видео. Цял ден се чудя какво точно искам да кажа. Не съм сигурна дали ще ме разберете правилно. Не съм сигурна дали казвам всичко, което имам да кажа, защото мислите ми са ми много объркани в главата. За себе си аз знам, че съм на 26 години, че се опитвам да се развивам, да съм амбицирана, да следвам мечтите си, да работя за това, което обичам. И въпреки това, по никакъв начин не се изплаших, че точно в годините, в които аз мога да бъда много успешна и да работя и да се снимам и да
ходя по участие или каквото и да е, в един момент аз съм бременна и аз съм толкова щастлива и въобще не си мисля, дори за секунда не съм си помислила, че едно бебе, което е най-щастливото нещо, което ми се е случило в живота, ще ме повлияе по някакъв начин на кариера, на работа, на успехи и на всичко. С тия сме говорили за бизнес и за политика и за някакви неща, които... Не всичко е... Не всичко е пари. Колкото и клиширано да звучи. Аз просто се побърквам от факта, че в момента съм 9-ти месец и вместо да си пусна телевизора и да видя някакъв репортаж от сорта на... Да подкрепим младите майки в България, да ги насърчим, да насърчим младите жени в България да раждат повече. Ние правим репортаж за това колко процента раждат секцио и започваме да философстваме на тази тема как това е толкова вредно, как в България, колко си процента... Господи, Боже мой! Безумие! Да, ясно ми е, че сега ще има хора, които ще се включат и ще кажат естественото раждане. То е истинското раждане. Окей, аз разбирам това. Аз разбирам, че естественото раждане е най-хубавото и за мен, и за детето ми. Но... Нали живеем в някакъв свят, в който всеки има право на някакъв избор? Минимален. Не говорим за нещо, някакви съдбоносни решения да вземаш. Но когато ти си решил да родиш в тая държава, дето нищо не ти дава за тебе и за детето ти, и малкото, което ти мога да направиш като някакъв избор, те ти подхвърлят някаква вина и ти казват, ти са що? Вие знаете ли какъв стрес е за една майка? Защото аз предполагам какво, ако аз реша да раждам секцио, примерно, или ми се наложи да рода секцио, какъв товар и каква гняз ще се излее върху мен, защото, видиш ли, естественото раждане е най-хубавото. Това е от мен. Извинявам се за разхвърляните мисли. Надявам се да сте ме разбрали. Предполагам, че ще има много хора, които ще ме нападнат отново и ще си кажат... Всъщност, казвайте каквото прецените. Аз правя това видео, защото това е моята мисъл, макар и леко объркана и разхвърлена. Това е нещо, което исках да споделя с вас. Ще гледам какво пишете в коментари, защото ми е много интересно какво мислите точно по тази тема. Надявам се да има хора, които са ме разбрали. Сигурна съм, че има и такива, които няма да ме разберат, но всеки има право на мнение, всеки има право на коментар. Това е моето мнение по въпроса и правилно или не, то си е мое. Реших да го споделя с вас просто защото цял ден ми беше ето така и за щастие имам възможност да го споделям в този YouTube канал и знам, че ще достигне до повече хора и просто исках да го кажа, за да ми улекне и ми е много интересно да разбера какво мислите вие по тази тема. Ще очаквам вашите коментари. Благодаря, че гледахте това видео. Аз съм Мона. До скоро. Чао.